Здравейте, аз съм Камен Алитиев и съм от Левски. Това обаче никога не ми е пречило да уважавам съперниците си, един от отборите, които винаги съм харесвал още от малкия Берона. Започнах да гледам футбол с началото на 70-те години. В средата Берона беше един от хитовете на първенството, но пък един от любимите ми играчи от тогава до сега остава Петко Петков, който направи и онзи гръмък трансфер в Австрия Виена преди време. Отборът шампион, пък също така имаше интересни имена като вратар Ивко Ганчев или Пламен Липенски, който сякаш беше роден да играе в града под Липите. А пък освен това една поговорка казва, че човек е от там, откъдето е жена му, а моята жена, която снима това видео в момента, е от Стара Загора и баща е бил капитан на баскетболния Берона преди доста време. Затова не ми остава нищо друго, освен да празнувам се заедно с вас. Честитите ви този чудесен юбилей и вземете купата!